Кой си ти и за какво се занимаваш? Аз съм Теодор, фамилията Кисьов. Занимавам се с много неща. С музика, с пиеси, с театър и кино. Избрах да се включа в фестивала, защото вярвам, че Жаки и Стела правят нещо, което е ценно за младите артисти в България. Не знам, честно казано. Аз много такива други фондации не знам да има. И да има, те може би са повлияни от отворените гардероби, така или иначе. Което е достатъчно добър показател, че отворените гардероби вършат работа. От мен може да очаквате малко, но пък малко, но от сърце, но пък от друга страна с Сдружение Суматоха направихме пилотен епизод на сериал, така че може би ще можете да го видите там. Глисандра. Нямам представа какво значи това, вие си разберете. С дядо ми гледахме много военни филми, може би оттам ми е останало като хубав спомен киното и може би тогава съм се влюбил. Не знам дали е било от пръв поглед, но някъде там нещо ме е запалило. В живота, в малките неща, поне се опитвам да намирам в ежедневието вдъхновение. От хубаво и от лошо, между другото. От лошото кино можеш много да се научиш, повече от хубавото. Че не участвам достатъчно в него. Не мисля. По-скоро хората сами трябва да си решат да са по-добри. Киното няма много общо. Киното рефлектира живота. Любимият ми филм кой е? Да ме беше застрелял по-добре. Те по принцип тия са такива лоши филми, които гледаме и така. Иначе любимия ми може би е Chungking Express на Карлай. Жанр може би комедия, да речем. Той не е много комедиен този филм, който ми е любим, но обичам комедии. Не, това е някакъв преходен период по-скоро и както всичко ново, то трябва да се опитва в крайност, за да се намери къде е границата и къде може да се балансира. Не смятам, че е от него от магията. По-скоро е проба, експеримент, който пък на мен ми харесва. Аз предпочитам хората да експериментират, да се провалят, да е нещо ужасно, но да се предвижва на някъде. Така че мисля, че за момента изглежда плашещо, но иначе не мисля, че е толкова страшно. Любов. Да не го е страх толкова много и да е по-добър към себе си. Пробих се ухото. Те това не го знаят. Ще го разберете. Мамо, съжалявам. Ако имате нещо важно за правене, ако сте много заети, ако трябва да ходите по доктори, по болници, всичко това няма никакво значение. Елате на 15 юни. Елате на 15 юни, къде? Къде? Агора. Агора. Ще го намерим заедно. Аз нямам представа къде е. За да видите това прекрасно приключение, което са ни подготвили Жаклин и Стела.